Менджена. От Русия се Кажи сега текста. Кажи ми го, че не го чухме добре. Защо ми? Текста на песента, че не го чухме. Що ми трябваше на мен жена в тези нежни, тежки времена? От Русия се обача, че мъжете вече раждат. Що ми трябваше на мен жена? Тази песен стара ли? Това е много стара песен. Преди да... Тази песен... Да, още скачам. Зависи от ден си. Тази песен... Да. Ало, може ти ръкоплескаш. Какво е? А как е шма българин? Снимай го и на него. А Мартило Сирио Тербешеки. За Сашка. Снимай за Вили. За Сашка. Ах, не дей ми Джорско пибичи курза гащи. На младини се насити. Изпълна чаша пи наслада, че си била ябга млечна. И за целувка дай уста, тебе ми младостта. Не бързай. Де грех в бед ще крее и моята младост ще живее. Сипи, ако нема доници! Сега са Вили! Вили! Аз те гледам вече 15 минути. Той те снима. Спомням, че на времето излезнахме. Беше мацка. Да, помниш ли? И аз сънувам понекога, Вили. За Вили! Понеже сега не си в нашата страна.